гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Петък 13 започва последният за тази седмица ефир на Пресечна точка. Трима гости, три теми, пет дни. Гостите познавате вече добре. Мария Касимова Муасе, Деляна Маринова Джуджи и Петър Курумбашев. А темите, които ще обсъждаме днес, в петия ден от седмицата. Зелените коридори за възрастните хора. Фаталната дата 13. А на финала, как видяхме седмицата през очите на гостите ни. Обещавам да е интересно, закачливо и мъничко скандално. Да не губим време. Започваме с първата тема. Нарекли сме я на опашката. И в нея естествено става дума за така наречените зелени коридори. Вълна от възмущение след заповедта на щаба, определяща, че възрастните хора имат 2 часа, за да пазаруват в аптеки и магазини. Решението, целящо да ограничи заразата, се оказа поредният препани камък пред усилията за ограничаване на пандемията. Защо? От дискриминация през унизително отношение до геноцид. Това са само част от определенията на заповедта. Заканите тя да бъде атакувана в съда не закъсняха, а част от мотивите – пенсионерите са над 2 милиона души. А това изглежда като гигантска опашка пред аптеки и магазини. И е всичко друго, но не е избягване на струпването на много хора на едно място. Идва зима. Ще изложим пенсионерите на студ, мъгла и поледици. Не всички обекти отварят в 8, а в малките населени места ситуацията е още по-трудна. Властта размисли и обеща да направи компромиси. Но ако се наложи, ще се превърнат ли зелените коридори в червени? Отговорът търсим сега. Зеленото преобладава и в повечето от нас в студиото на Пресечна точка, но по темата на опашка ще говори Деляна Маринова Джуджи. Обещали сме малко да бъдем скандални, нали така, на зрителите току-що. Веднага ще започна с това, разбира се, леко скандално, да попитам аз защо зелен коридор, защо зелен и защо коридор. Първо, зеленото според мен се свързва с цвета на младостта, нали, млад и зелен казваме. Няма общо тук с възрастните хора. И защо коридор? Какво значи коридор? Те пловци ли са да тичат, да плуват или примерно бегачи да бягат? Не знам. Ма то не е смешно, всъщност. Но ако трябва да бъда сериозна малко сега, което ми е трудно, всъщност степента на осъзнатост на едно общество се лечи наистина по отношението към възрастните хора, към децата, към животните, към по-слабите. Само, че тук ми се струва вече малко лицемерно в някакъв момент, защото ние в продължение на толкова много години не се интересувахме от възрастните хора. Оставили сме ги да вегетират с някакви смешни пенсии, ако не са децата им да им помагат, не знам как ще оцеляват. Така че малко така ми се струва безмислен. Да. А от гледна точка пък на епидемията, това също ми се струва безмислено, защото ако нали, навсякъде по магазините се ходи с маска, има дезинфектанти, какво значение има възрастните хора, кога ще си пазаруват при положение, че се спазват всички противоепидемиологични мерки? Логично да се попитам и да ви попитам вас, защо просто не действа мярката от първото затваряне? Когато те бяха пак в този часови диапазон, но и когато поискат, т.е. след това. Да. Ние първо, за да вземем топката от Джуджи, нали може да си млад и зелен, дали може да си стар и зелен. Има и такива. Да, или пък млад съм, а младост не помня. Има го и това. Но наистина е съвсем логично и това, което аз изпълням от първото затваряне, беше, че от 8 до 10 може само възрастни хора, а след това могат всички, включително и възрастните хора, да. Тъй като почва да става едно състезание, те могат да кажат от 8 до 10 на 65, после от 10 до 11, от 55 до 65 и така да подредят една поредица от коридори, поне да станат 8 коридора. Нали, да се състезават хора. Разбира се, идиотизма може да се степенува на различни степени. Освен това, това не е щаба, защото непрекъснато има някаква магическа фигура на щаба. Има си закони и се знае кой ги издава тия заповеди. В случая мисля, че е министъра на здравеопазването. Така че е хубаво да се анонсира кой ги пляска тези неща, кой носи отговорност и кой трябва да ги промени светкавично, защото да изступаш 2 милиона пенсионери да пазаруват за 2 часа, почва да прилича на
други неща, като Оруел и така нататък. И вместо да избегнеш струпване, ти предизвикваш струпване, което... Става по-лошо. Да, вместо... и после травматологията ще се напълнат, може би, защото сега не работят. Предвид, че това всичко работи само за COVID. Сега да им се зададат малко работа. Сега малко да се работа на травматолозите зимата. Не, аз и друго искам да кажа. Според мен е изключително неправилно да ограничаваш по отношение на храната и лекарствата, която и да е прослойка от едно население, независимо коя държава. Защото на практика това ограничава по някакъв начин достъпа до лекарства и достъпа до храна, което в 21 век, не знам, и поне в България, европейска столица... Да. И аз исках да просто дам още един поглед. Много от тези пенсионери, от тези така наречени възрастни хора, които изобщо след 65 години трябва непременно да ги наричаме възрастни, но те бяха призовани да помагат активно сега по време на пандемията. Колко лекари се върнаха, които са в тази възраст, колко учители се върнаха в училище. Някои от тях де-факто работят между 8 и 10 сутринта с визитации или с деца заети. Как сега тези хора да ги караме да търчат и да си пазаруват в някакви ранни зори? По време на първото затваряне все пак идваше пролет. Там беше някакси логично да са зелени коридорите. Да, сега обаче идва зима и това хич не е добре. Сяви мозги направи. Шегувам се, разбира се. Ами не, този начин да се опиташ да подредиш живота на хората, ти можеш да им кажеш от 8 до 10 да пазаруват, от 10 до 11 да си плащат сметките за ток, от 11 до 12 за вода, от 12 до 1 да ядат и така нататък. Като е живота в концлагера по принцип е добре подреден. Но няма нужда от тези усилия. Това беше жест при първото затваряне само към възрастните хора от 8 до 10, от гледна точка на това те да не бъдат в контакт с останалите. Но от друга страна да ги ограничиш през останалото време, при положение, че те действително са активни хора и че действително аз съм свидетел как видях една пенсионирана лекарка в Лом, се беше помолила на директора на болницата да се върне на работа, за да работи, въпреки че е в така по-прочута възраст, рискова група, както се казва. И ти в този момент и да кажеш и тогава ще пазаруваш, и тогава ще си платиш и сметката за ток. И затова малко като се подписват тия заповеди, първо малко трябва да се мисли, но да се надяваме, че пък, слушайки и този разговор и реакцията, ще има бърза реакция от утре. Може да има ново часово разпределение. Може би ден. Това е по-логично. А как ще изгониш? Примерно някой пенсионер си пазарува в дошъл е в 10 без 15, т.е. уважил е тази заповед, обаче не е свършил до 10 часа. Как ще изгониш човека след това в 10-5 минути, примерно от магазина? Със сигурност ще има такива случаи, защото може би ще има и глоби. И ще бъдем свидетели на ужасно грозни сцени, които не ми се мисли просто какво ще се случи. Много е неприятно това. У нас наистина много така има един ефект на господството. Така да имам малко сила, да имам някаква възможност да упражня своя контрол и да го направя. Мисля, че най-добре работещата служба в България е пая, където взима колите, които 3 минути да си закъснял и те вече са там. Най-бързи от всички. Сега това ще го видим в магазините. В 10:05 ще има излез, влез. Абсолютно. Стой отвънка. Ти на колко си години? Я дай тук лична да, карта. А това, което каза Мария в момента, също си мислех, значи сега имам много жени, които много добре се грижат за външния си вид и жена на 65 години въобще не може да каже, че това е на другия толкова. Проблем, да. Кой има право да им иска лични карти? Въобще имат ли право да им искат? Те нямат право, според мен. Не, нямат право, да. Чичовците, които седат на вратата в... Да, вътрешния министър днес каза, че нямат право охранителите да искат... Нямат, значи на око. Тогава как се прецениш кой на колко години? Това е... Доколкото разбрах, управителите имали право да искат. Сега пак управителите да дават смени на вратата. И мисля, че само органите на реда имат право и кой там още, не знам. Абе, не си давите лични картите. Господин Курбаш, вашето предложение за часове? Вие казахте в други часове. А не, аз почнах да се шегувам, защото казах да им сменят всеки ден часовете, за да стане по-интересно. Да, не, смисъл, когато идиотизма се засилва, само докарването до абсурд може да... Нали, да покажеш колко е смешно това. Значи, нито има смисъл от определене на други часове. Просто мисля, че възрастните хора по всяко време могат да влизат. Може да се определят 2 или 3 часа, в които да бъдат само пък те. От гледна точка на това, ако някой има по-голямо притеснение за своето здраве. И другото нещо е наистина да внимават тези, които подписват тези заповеди или тези, които упражняват властта, защото днес и четах, че те първо нямало да ги глобяват, ми ще ли само да ги предупреждават. В смисъл от тях да мине. Малко е като сюжета с Катаджията, айде този път ще минеш.
нали, което е просто чисто безобразие. Мисля, че трябва да се фокусираме. Да, мисля, че трябва да се фокусираме върху по-важни неща, а не върху такива моментни безобразия, които предполагам, надявам се, в рамките на 24 часа, този министър, който е подписал тази заповед, просто да си отмени. Да се обединим ли, да? Да се обединим, че да това направи трябва да бъде коригирано. Да, и да го направи този ред, който беше, да речем, при първото затваряне. Особено и за аптеки също така. Представете си и за аптеки. Но за аптеки наистина е най-притеснително. Еми да, те пенсионерите с тези, които предимно ползват услугите на аптеки. Става му лошо на човека в 3 следобед и не трябва да чака до другия ден между 8 и 10 да отида да си вземе лекарство от аптеката. Не, така те, много пенсионери пък, първо много магазини наистина не отварят в 8 часа. Да. И второ, тези промоции, които ги пускат в големите вериги, примерно те винаги са след 11 часа, а пенсионерите, знаете, предвид факта, че нямат пари да си купуват каквото искат, разчитат на тези промоции, пак те не могат въобще да се доберат до тях, както сказах. Така че проблемите според мен са много. Мисля, че пресекахме точката тук всички. Имаше време на първото затваряне. Вижте така, как вече си имаме собствена летоброене. Първото затваряне, второто затваряне. Пък имаше известно недоволство и от хората под тази възраст, да кажем, хайде по-младите. Пък, че те пък са едва ли не прецакани, да не могат да пазаруват те пък между 8 и 10. Не знам дали сте срещали. Между 8 и 10. Не, то има и нещо друго. Ако пенсионера... Не, то недоволни винаги ще има. Става, да, хората пък младите, така наречени, които ходят на работа, значи всички тези пенсионери, които трябва да отидат от 8 до 10 да си напазаруват, т.е. ще има пък струпване в градския транспорт, защото нали, тогава пък другите ходят на работа. Така че някак си не си не недомислено. Прав е господин Курумбашев. Аз мисля, че трябва да малко да намалим мрънкането. Аз това го бях запазил за финала на предаването. Ама ние непрекъснато с някакъв световен спорт да мрънкаме. Даже имам чувство, че ако излезе заповед, че е забранено да се носят маски, всички ще сложат. А ако пък всички трябва да сме с маски на открито, защото днес четох, че тези, които не са с маски на открито в Южна Корея, ще бъдат глобявани. Сигурно и в определени общества някакви неща се налагат по-лесно или пък по-лесно се приемат от обществото. Но непрекъснато е някакво мрънкане. Сега как били ощетени пък младите хора под 65, да кажем, че това са младите хора, които пък, те пък 2 часа, като не могат влезат в магазина, пък ще загинат. Ами пишат във Фейсбук. Сега. Сега ти мога влезеш в магазина 14 часа и изведнъж можеш да влезеш само 12. Еми това е трагедия. Е как да го преживееш този живот? Абе, аз ви казах, всички караха запорожци и лади и някакви хора, които караха Волга, се смятаха за някакви турбогазари преди 30 години. Сега са едни Audi-то 8-ци, BMW-то 8-ци, 5-степенни менюта, 6-звездни хотели, 7-звездни тапанари. А малко да се спреме, смисъл. Сега как пък 2 часа няма влизам в магазина? Ма това не е живот. Ви сега как защити и двете гледни точки политик. И аз слушам. То Деляна, както се казва, с които се събереш, по-лошо става. Добре, ако искате да излезем с предложение от края на тази първа тема, да правим заповедите на обратно. Маските са разрешени. Да. Влизайте в магазините, когато си искате. Да. Да видим пък тогава. Добре, втората ни тема е за суеверията. Останете с нас. Здравей, България, където и да си отново на петък 13-ти. Естествено да потърсим отговор на въпроса защо и днес вярваме в суеверия. И суеверията ни в наши дни не са като хората. Днес трябва да се пазим черна котка, да не ни мине път, но ако сме вече в капана на страховете около вируса и сме се затворили вкъщи, така или иначе не излизаме. Не бива да чупим и огледало днес, за да не ни споходят 7 нещастни години. 2020 и без това донесе много бели. Първото затваряне на държавата ни стана точно на петък, 13 март. Иначе зад суеверията се крият доста обяснения. Например, за Исус и 12-те апостоли. И за това, че Спасителят е разпънат именно в петък. Но ако се върнем в настоящето, след петък, 13-ти, идва черният петък. Какво ли още ни предстои? Един от коментарите в Viber общността на пресечна точка е: добре, че няма КПП-та. Това е още по първата тема, но... Да не вземе да се случи. Възрастова полиция, да вземе да тръгне. За суеверията първо ще говори Мария Касимова-Мласа. Каква героична музика само.
Чукнахме на дърво вече навсякъде. Да. Еми аз като че ли съм точният човек да говори за суеверия, защото аз имах баба, която беше безкрайно суеверна и аз съм надънена от детските си години с всякакви забрани. Сега лошото е, че като ви ги кажа и вие ще почнете да ги спазвате, защото суеверието някак става зарадно. Аз това ще да попитам, дали суеверието се признава. Не се казват обаче, за да действат стрес. Да, обаче така, нали, ви чувствам близки и не мога да не ви кажа, че не трябва да простирате, примерно... Кога, кога? Мъж криза не трябва да се простира с ръкавите надолу, трябва винаги да е нагоре, както и панелките. Ми не знам, баба така ми е казала. Не можело така. Не се минава под такъв стълб на улицата, който е като буквата Л от старите, защото така късмета ти се наполовина минавал. Не се минава върху шахта, това предполагам всички го знаете. И го спазваме. Нали, черна котка се обръщаш 3 пъти и всякакви такива ведри неща, които трябва да правиш. Но така, ако трябва да се върна малко в по-сериозни аспект на тази тема, бих казала, че няма нищо лошо, стига това да не става все пак суеверието, държавна политика, защото ние имаме и такъв пример в България. Помните един кмет, който ръси с захар булеварда. И аз тогава си казах, какво, например, ако пък вземем да оправим този булевард с асфалт, ако сложим едни знаци, я да видим какво ще стане вместо да го ръсим с захар. Ама да. Катастрофите тогава спряха след ръсването на захар. Така ли? Значи ще трябва да си взема думите обратно. Къде ти е статистиката, Джуджи? Имаше такава статистика. Добре. Ако това работи, да нарамваме по един чувал захар. Всички, знаете колко дупки имам да запълна из града. Това му е хубавото на суеверието, че работи в крайна сметка. Дори да не вярваш в него, каквото не ти пречи нещо да... Всъщност това е, може би, суеверие от както свят светува и те по някакъв начин помагат да се организира обществото да живее, защото на времето, в уния древни години, не е имало наука. Науката е била много, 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 нали, далеч от това, което е сега и общото... Когато има някакви много сериозни неща в обществото, като чумата, да кажем, средновековието, някакви страшни епидемии. Както настоящата ситуация. Както и настоящата. Тя все още не е обяснена. Да, това провокира, между другото, мисленето да бъде малко по-суеверно. Затова и вярваме в конспиративни теории. Да, то си е вид суеверие. И петък 13-ти нищо не е с всичките ни черни котки в сравнение с коронавирус. А в някои места по света, например в Англия, да ти мина черна котка път е пък на късмет. И в Италия също. Сега да ви кажа, че сетиха. Не знам дали знаете, че Хайди Клум, тя е много известен модел, има също е доста суеверна, се оказва, и навсякъде ходила, за да я върви с малка турбичка, в която си носила млечните за битва. Не знам дали го знаете. Безумно е обаче. Така че, мащо ми помага да си вържи работата, какво пътто. Редица, тя Мария започна темата, редица световни лидери сме свидетели, виждали сме ги с червеното конче на ръката. О, да. И това ако не е суеверие. Кой световен лидер имахте предвид? Аз сетих за един български. Принц Чарлз има предвид. Принц Чарлз, добре. Аз си мислих, че все пак, като почнем от нас, това е до някъде израз на това, че ние нещо не може да направим сами и се благодарение на някой друг се случва. Или пък, че някой не може да успее. Ей, така се някой друг го побутва. Любимия ми пример е с... когато бях много запален ЦСКАР, с агитката на ЦСКА и всички, цялата агитка му викаше на Любо Пенев Чичовото, защото всички в ЦСКА смятаха, че деветката на ЦСКА Любо Пенев е там благодарение на Чичо си Димитър Пенев. В един момент обаче Любо Пенев взеха, че го продадоха от ЦСКА в Валенсия, където беше между другото изключителен нападател също. Така. И сега всички, Чичово му за ръка го хвана и го заведе във Валенсия. Или може би това беше момента, в който се щупи това, че някак си все пак сигурно и този Пенев, той си има своите качества, нали? Пък не е само Чичово. Но ние не можем някак си да признаеме успеха на другия човек и той все се дължи на някой. Вие си представете, както се случи в Америка, сина на президента да се кандидатира за президент. Ма те ще го щупат 25 пъти преди това. А па не дай си Боже... И да вземат и да го изберат, както пък се случи в Америка, нали? То ще стане, айде тук династия, айде татковото. И непрекъснато е някаква поредица от това. Никой няма негови успех. Той Дюзев, кой го е направил водещ? Чакай, ти знаеш ли, той, ти знаеш ли с кой се познава? Ти знаеш ли кой е Чичо ма това? Те не могат да кажат, не бе, той има качества, не бе, той, примерно, прави едно много добро предаване, примерно, в Дарик или така. Все има нещо друго, което... Не е това. От друга страна, за да не кажем, че сме изключителна такава нация, знаете историята, примерно, на самолетите няма 13-ти ред.
Да, ще бъде много неудобно, ако ти дадат 13 да летиш. Китайците много вярват в различни. Примерно няма четвърти етаж, има трети етаж, после има 3А и после има пети етаж. Четвърти етаж е много опасен. А за осмицата, примерно в номера, примерно в Сингапур, се плаща много повече пари да имаш една осмица, па не дай си Боже повече от една осмица, защото осмицата е символ на просперитет. Но от друга страна, не вярвам, че колата ти се движи по-бързо или катастрофира по-малко, защото имаш много осмици, но в крайна сметка, ако това те прави щастлив, малко повече трябва да вярваме в себе си, в собствените си сили, отколкото... Иначе аз много се радвам на всичките нумеролози, слушам ги, знам, те казват, даже вече предсказват кога ще падне правителството, колко е готин премиера, примерно всякакви такива работи. Дете се вика, Господ здраве да им ти дава. Ти като каза да си вярваме повече, аз съм, защото аз съм много суеверна и си го признавам, сега напоследък малко се окрутих. Всъщност това ти помага да задържиш контрола, да суеверието по някакъв начин. Там като си аз винаги преди ефир си имам някакви ритуали, които си правя и това ми помага после презентацията ми да бъде някакси по-добра, по-уверена съм. Точно, така поне се чувствам. И факта, че тези суеверия вече толкова хиляди години съществува, значи вероятно има някаква причина. Кажи, в това. Кажи част от нещо преди ефир. Е, не мога да ти кажа, защото ще ми отнемеше силата. Не. Друго искам да кажа обаче, че ние сме свидетели и днес има суеверия. Тези във Фейсбук непрекъснато някой праща някакви картички и ти пише сега, ако това не го сподели с още 60 човека, до 3 часа жална ти майка, нали, в зеления коридор ще трябва да получи. Страшна история. Добре, Мария, ти като започна с това, че си имала цяла торба с суеверия, това нещо остана ли ти сега? Е, останаха ми доста неща, доста нали? Аз много иначе го раздавам така светски. Да. Обаче, ако трябва да си призная, наистина аз имам неща, които си правя. Знам, примерно, също от баба ми бебешки дрешки не трябва през нощта да са на балкона, да не остават. Винаги съм ги прибирала, включително и сега. Никога не оставам такова пране отвън. Много неща са. Като стана и тръгна за нещо важно, винаги да тръгна с десния си крак. Но наистина, това е нещо, което ми дава спокойствие на мен. После ето, си казвам, да, всичко съм си направила, значи от тук нататък съм си аз, каквото аз и знам и си мога. Иначе за световния ред съм го организирала вече посредством тези неща. Трябва ли обаче да се подиграваме на хората с не, много суеверия? Не. Аз поне си изказах много срещу суеверията да кажа нещо, защото аз си бях казали примерно за първото ми дете, нали, преди да се родило детето не се купуват никакви дрехи, но на нас ни бяха казали, като го гледат, че е момиче. И ние бяхме купили много хубави розови дрешки и се роди момче. И даже доктора, като ми каза момче, аз казах, момче, и той вика, спокойно, може да се поправи. Модерни времена. От друга страна се роди едно момче, Русокосо Максим, и си беше с розови дрешки първите 3 месеца и си беше перфектен. Екстра. И до ден днешен розовото много му отива, така че нали, ето, като не си спазил това суеверие предварително да купуваш и не можеш да реагираш със света, вече работата се изсипала. Да. От друга страна, и аз ги помня рак, някакви такива от типа на задушница не се пере и се чуда тия нации да перат на задушница как просперират. Как просто... се оправят, да. Но някак си се оправят, явно и те. Не, аз имах преди, дали според вас има такива крайно рационални хора, които пък нямат нито едно суеверие и така аз гледат, не вярвам, честно гледат така малко надменно на хората с суеверие. Не вярвам, даже някой... Ето по навик правиш, нали, казва някой нещо и ти по навик го правиш, колкото и да е рационално. Не знам. Според мен няма такъв. Защото може би пък за тези хора пък реда е вид суеверие. Не знаете ли колко странно изглежда за един чужденец, защото това съм го виждала наистина, като приближат хора към една бебешка количка с бебе вътре и започнат ту-ту-ту-ту. И хората се шишат. Що плюете детето? Добре. До тук с размислите и страстите за петък 13-ти. Този петък 13-ти обаче е по-особен за мен и за моите гости. Днес 5-дневното ни търсене на пресечна точка по най-наболелите проблеми в държавата приключва. Как изглеждаше то? Да видим. Не можеш да откранеш историята на една държава, просто защото ти нямаш такава. Значи твоята история... Нека тази комисия, нали, да определи произхода и на Орфей, и на Майкъл Джексън, и на Гоце Делчев, но има някаква граница. Долу е един човек, който казва, че има извънземни в София и много държи някой от вашата програма да го изслуша. Те по някакъв естествен признак се насочваха към нас и така 40% от хората в София са извънземни. Когато има един проблем, винаги в основата му става дума за две неща. Или за любов, или за пари.
Аз като моя съученичка те виждам, че имаш много сериозно бъдеще в политиката, защото може да защитиш и двете гледни точки. Както казваме, всеки има глава на кмет, само дет няма село за него. Като толкова време си срещу щаба, рано или късно ставаш част от него. Това се нарича диалектика. Това е направо като клеймо от типа лесбийка. Ох, аз нали? Съм почти, много доволна, че няма феминистки. Каза, нашия колега еди кой си роди дете, което е ужасяващо, нали? Вместо нашата колежка. Не е за Мираш, си прережа вените, моля ти се, дете. Да ти има мъжката сила, пък да не. Аз, между другото, още живея с болката, че не ме поканихте в седмицата, в която Мекс гостуваше тук. За нашето общество мога да кажа, че с голямо съжаление ние имаме твърде много джоконди. Джоконда, тук ще го кажа с У, нали? Джоконда, което идва... Не се родее с джуджи, просто джоконда. И питаха едно от момичетата, кой е вашия любим автор. Тя каза Кафка. Те казаха, о, чудесно, и защо? И тя отговори, защото е шантава. От 2 до 5, просто ковида в петък вилне е по начин, по който не мога да ви опиша. Нямам търпение, спрете да пляскате. Нямам търпение, нямам време. Е, излязоха лафове, сега няма какво. Още една седмица да не сме скромни. Ети ще е страшно. Както казва нашия редактор Иво, утре пак сте тук, нищо, че е събота. Абе, внимавай, какво си пожелаш, защото и ти трябва да си утре тук. Без тебе няма да стане. Сега обаче правим този експеримент, това не е експеримент. Със сигурност за всеки един от вас е имало тема, за която не е останало време през седмицата. Или която не е могла да бъде вплетена в актуалните теми от деня. Така че ви предлагам сега, ето да започнем с Джуджи, темата, която не остана време. Честно ти кажа, последната тук почти една година вече живееме с темата само за COVID-19 и всички последствия от това. Така че не знам дали има някаква тема, която сме дискутирали друга. Аз обаче днес искам за друго да говорим, искам да е малко по-позитивно и да сме малко по-добри, защото днес се оказва, че е Световния ден на добротата. Не знаех, че има такъв ден, ето сега разбрах, защото винаги съм си мислила, че човек трябва да бъде добър не само в един ден от годината, и в останалите 364, но пък е много хубаво, че има такъв ден. Оказва се, че 98-ма година в Токио е проведена първата конференция на Световния ден на добротата и от тогава той е почнал да се чества. Освен Деня на добротата, днес е и Деня на слепите хора. Това също е прекрасно. Чакай да се сета, 76-та година мисля, че или 46-та, сега наистина се обърках с данните, но няма значение. Решава, че това ще бъде Световен ден на слепите хора. И понеже аз членувам в Lions Club София Витоша, които са Lions, движението по принцип е основано да помага наистина на слепите хора, смятам, че това са две неща, които е хубаво да ги кажем днес. Особено днес, когато наистина добротата ни липсва по някакъв начин. Много се озлобихме, станахме много лоши, непрекъснато се нападаме, този хейт, който се лее от всякъде, за мен е ужасен. И казват, между другото има такива психологически изследвания, че хората, които мислят добро и правят добро, живеят малко по-дълго от другите, средно с около 9 години, така че мислете си какво правите. Освен това, пак психолозите казват, че когато вършиш добро дело, някакво, каквото и да било то, или мислиш добро за някого, в мозъка ти се отделят ендорфините и допамина, който пък е, това са хормоните на щастието, т.е. ти ставаш щастлив. Чисто практически бъдете добри, за да се чувствате и вие добре. И е много лесно. Всъщност аз мисля, че хората се раждат с доброта. И просто е въпрос на време и може би на някаква смелост да я демонстрират и да я подарят на другите хора. И ако сложим и усмивката към добротата, и нещата стават... Да. Добре. Нали с тази шега бяхме, че ако бил Световен ден на добротата, не е много ясно, защото точно на стримата сте ни поканили. Но в крайна сметка, нали, хората са на проба и грешка.
Иначе, ако почнем с един от любимите ми епизоди, където стария рокаджия, те го казаха, кажи нещо добро на финала на, там едно, на едно предаване. И той казваше, деца, не си купувайте наркотици, и всички одобрително кимат. Да, да, и казва, станете рок-звезди и ще ви ги дават безплатно. И тук неговия продуцент. Та, понеже ние сме призвани да кажем нещо като стария рокаджия, да кажем идва Коледа, да се опитаме да бъдем по-добри поне за малко. Но към този призив поне за малко, някак си да се опитаме да дадем някакъв оптимизъм, защото на фона насипването на всички тези и тази негативна информация, която през цялото време върви, хайде да обърнем внимание на съобщенията, например, за намиране на ваксина, които излезнаха на два пъти вече тая седмица. Един път обявиха, може би беше в понеделник, една американска и една немска компания, и вече даже има и договор, доколкото знам, предварителен с тези компании, примерно Европейската комисия, за 300 милиона ваксини, така че ваксини ще има за всички джуджи, за тези, дето искат да се вакцинират, и за тези, дето не искат. Ама там, ако ми прилича да сложили сме тигана, ама рибата още не сме фанали, айде, ако обича. Освен това се говори, че това производство ще се направи през 2021 година. Австралийците обявиха също вчера подобно нещо, така че и Австралия, Русия по-рано имаше такива съобщения. Така че по-скоро да погледнем, че има първо такава светлина в тунела, второ да кажем, че човечеството има достатъчно разум, в частност и в България, до някъде. Тоест се надявам да купиме и някакви уроци. Например, ние ще ценим ли от тук нататък хората си като потенциал, специално нашето медицинско съсловие, и дали извън конкретиката на това, което се случи през 2020 година, ще си купим уроците, освен че трябва да си купиш линейки или да имаш сгради, че трябва да имаш и на първо място хора. И се надявам, че това бавно някак си така идва към нашето съзнание. И мисля, че малко повече трябва да се фокусираме върху това как да станем по-добри, отколкото непрекъснато да се вайкаме къде ще бъдем между 8 и 10. Мари. Аз имах някаква друга идея за тази свободна тема, обаче не искам да махам добрия дух, ведрия дух, който се настани в предаването. Така и добре, все пак е петък 13 и така следват едни-два почивни дни. Аз исках да поговоря малко и за усмивката. Прави ми впечатление, защото така, може би хората знаят, и доста време не живея в България. В момента съм тук, може би, от един месец. И със съпруга ми, който не е българин, сме си в нашата българска среда, която и на двамата ни харесва. Това, което на него му прави впечатление, че никой никъде не се усмихва. И аз през неговите очи започнах това да го забелязвам. Трябва да ви кажа, че наистина е страшно. Дори влизаш в частен магазин, примерно плод и зеленчук на някой човек, той е негов собствен човек, а не е лош. Но в първи момент, в който ти влезеш и кажеш «Добър ден!» и се усмихваш, той мълчи, ама така, няма сега да кажа, нищо няма. Ко? Нищо. Що ми вика добър ден? Това добър ден? Ти ако настояваш пак и пак кажеш, добър ден, тогава може би евентуално ще излезе някаква лека усмивка, но то е чай да видя сега какво е зад това. Мислех си на български колко много варианта имаме да кажем негативно, че някой се усмихва. Нали? Кво се пули, кво се лензи, кво ми се криви, не, нали? Ние имитираме това. Някак си смятаме, че ако си усмихнат и ако кажеш някаква сериозна информация усмихнато, това сваля от сериозността на информацията и нещо не ти е много чиста работата. Та в комплект с това, че добротата, усмивката, ето най-имаме и за какво хората правят някакви ваксини, това ще свърши, ще дойде един момент, в който няма да е това. Спокойно пак ще си излизаме, пак ще се прегръщаме, ще ходим когато си искаме по магазините, независимо на колко сме години. Така че нека това да е моята тема и да се замислим наистина, че е много по-лесно да се усмихваш. Нищо не е, тук само едни мускули се опъват страни. Така е толкова хубаво. И добър на въпроса тогава обратно. Какво пък не ви хареса от темите тази седмица? Как ни изненада сега. Да. Не знам, всички теми, имаш предвид, които обсъдихме. Да, всички теми според мен бяха сериозни, важни. И мисля, че нямаше нещо, което да
да не ни харесва на всички тук. Вчера така се съгласихме май четиримата в студиото, че темата за COVID ни идва малко повече. Виж, ние нямаме друга тема просто. Ние живеем, в момента не може да говорим за театър, примерно, защото толкова малко постановки се случват, ако още се случват. Случват се, не може да. Да говорим за кино, примерно, защото и то не... За какво да говорим друго? То нямаме друга тема. А като казах за театър и кино, се сетих всъщност, което за зеления коридор пак ще се върна. София Лорен след 11 години пауза се връща отново на големия екран. На 86 години. Да, тук няма да може да си пазарува след 10. Тя милата, дали, от 8 до 10. Прекрасна новина, но да не идва в България. Да. Мисълта ми е, че ето нещо свързано с културата, защото каквото и да правим и да струваме. И докато си седяхме вкъщи, какво правихме? Четяхме книги, гледахме телевизия, филми. Нали? Така че културата музика е това, което ще ни измъкне от... Това. Може би да кажа едно изречение, все пак наистина хората, които сме в дълг, наистина за по-малките градове и села, за местата, където няма болници. Хубаво е, че Дилян спомена и това за това, че този ден е ден на слепите хора. Така, работил съм, може би, повече от 3-4 години и с организацията на сляпоглухите в България и с организацията на малките хора. Примерно да ти кажат, абе, влизаме в асансьор и не може да стигнем копчето на 8-ми етаж или пък штандовете не може да стигнем горния штанд. Много съм щастлив, че организацията на сляпоглухите успя да си открие все пак сградата, която няма прозорци в Пловдив, но все пак им е предоставено от Министерството на отбраната, незнайно защо, просто сигурно там са се смилили. И си мисля, че особено в тези времена има нужда да се обърнем още повече към тези хора и да им покажем, че сме с тях. По някой път слепите виждат повече от зрящите и е хубаво да им го кажем и хубаво да усетят нашата ръка в такъв момент. Ние вече не сме свикнали да помагаме нито от 8 до 10, нито след 10, но някак си може да намериме сили в себе си, защото пък българин има заложен в себе си така гена на дарителството, да кажем, въпреки че и тая тема прескочи по различен ъгъл в нашата дискусия. Но със сигурност може да помислиме и за това, вместо непрекъснато да правим вятър и само коментари, с какво конкретно можем да бъдем полезни на тези, които са в нужда, на тези, които са в първа линия и на тези, които са по-слаби от нас в обществото по принцип, а още повече в този момент. Благодаря. Има и нещо, което пропуснахме. Ето сега се сетих да го кажа. Мисля, че от вчера или от онзи ден новината, че жестомимичният език вече в България е признат за официален. Да. Това е огромна победа на общността на глухите хора. Аз също, може би, знаете, така съм лично много ангажирана към тази тема по принцип, защото голямата ми дъщеря е с кохлеарна имплантация. Тя е родена напълно глуха, но благодарение на тази операция, която се прави в България, тя е един млад човек на 26 години, който говори, понякога толкова много говори, че ми иде да нали, се сещате като майка. Но наистина това е голяма победа на тази общност и ние сме задължени, както каза и Петър, към тези хора. Някак сме ги оставили страни от обществото и се сещаме за тях на едни такива дати, като Коледа, като Велик ден, като има нещо голямо, което се случва, но те са около нас, те имат абсолютното право да бъдат точно толкова интегрирани в обществото, колкото сме и ние. Така че не трябва да гледаме на тях като на някакви инвалиди, много мразя тази дума, невалидни хора, а просто като на хора, които са с нещо по-различни от нас, каквито сме всички. Благодаря ви. Помагайки на по-слабите, ставаме по-силни. Бих използвал, не знам, да не е клише, да си го повторяме по-често. Седмицата се оказа къса, споровете, които водихме определено си заслужаваха да се чуят. Кой ще замени Мария, Петър и Деляна от понеделник? Ще ви кажа веднага след рекламата. Пресечна точка продължава. И след 17, понеже има обвинения в нашата Viber общност, че не четем коментарите, четем ги. И има предложение да продължава и след 17, ами това ще го обсъдим. От понеделник, заедно с мен, в студиото ще бъде Калина Крумова, бивш телевизионна водеща, бивш политик и настоящ специалист по публични комуникации. Тя ще е в компанията на двама професори. Андрей Чорбанов, част от екипа, разработващ българската ваксина срещу COVID. В студиото влиза и мъжът, за когото времето не е тайна, климатологът професор Георги Рачев. Бъдете здрави и радвайте се на есенното слънце и до понеделник!